В разгара на седмицата на гората, драги зрители, продължаваме поредицата от срещи с районните кметове във Варна, посветени главно на озеленяването в града. След Приморски, Одесос и Младост, дойде време да ви запознаем и с кампанията по засаждането на дървета и храсти и на територията на район Владислав Варненчик. Днес в нашето студио е районния кмет Николай Костадинов, който ще ни разкрие повече подробности около акцията и други важни въпроси, касаещи района, който не спира да се развива. Добро утро, господин Костадинов. Добро утро. Кампанията по озеленяване, с това ще започнем днешния разговор. Казахме, тя вече в разгара си. Първо обаче да кажем какво беше засадено до момента и общо колко площи предстои да бъдат зацветени и засадени. Да, действително започнахме с засаждането на дървета, защото знаете, че сега е сезона. Това са по компенсационните програми на община Варна. В крайна сметка успяхме до този момент да засадим малко повече от 60, и то мога да кажа така, доста екзотични вида дървета. В това число са, освен брези, имаше японски вишни, имаше и така доста други интересни дървета, които мисля, че за нашия квартал ще бъдат така атрактивни като растителност. Освен това, с това не приключваме засаждането на дърветата и на другата растителност, която така считаме, че ще огороди зелените пространства в нашия район. На есен също сме предвидили една така доста също мащабна акция за позасаждане на допълнително дървета. Що се отнася до цветята, искаме тази година, дето се казва, да има така рекордно количество цветя в нашия район. Това вече стана традиция, с всяка следваща година да увеличаваме количеството на зацветени площи. Така амбицията ни е поне двойно повече цветя от това, което до сега се е съдило в района. Дори вече сме започнали подготовката на местата, където ще бъдат новите цветни фигури. Така, детайлите нека да останат като някакъв вид изненада за гражданите. И в крайна сметка ефектът от цялото това нещо е, когато мине човек от там, не веднъж ми се е случвало, даже и хората го споделят с мен, един кмет, като мина, вика, покрай тая цветна фигура, и се усмихвам неволно. Нали, в крайна сметка това го правим за хората, за тяхното настроение, за това да ни е хубав квартал. Смисъл на цялото това нещо е именно това. За да бъде хубаво и красиво между блоковите пространства там. А между блоковите пространства, знаете, че в момента сме обявили така отново конкурса за най-красива градинка. В крайна сметка тук очакваме подкрепата на гражданите. Подкрепата на гражданите в смисъла на това, което вършим в останалата част на района, по основните булеварди, по така по-обществено значимите места. Надявам се така и те да се включат активно. Да, има и места, където, примерно както в четвърти микрорайон, там по проекта, който се реализира вече, също е предвидено мащабно зацветяване, засаждане на, ако не се лъжа, бяха над 900 дървета и храсти, които ще бъдат сложени в междублоковите четвърти микрорайон. Да. Малко по-късно ще поговорим и за проекта за четвърти микрорайон. Да кажем обаче като цяло, може би тук, така обобщаващо, какви грижи полага кметството за зелените площи в района. Не малко грижи полагат. Ето и конкурса. Сега има нова проектонаредба за финансиране. Така хората ще се мотивират да поддържат също. Ами през последните години действително показахме как може да се поддържа зеленото в нашия квартал. Така, освен повдигането на дърветата, освен кастрането на храстите и редовното косене, знаете, миналата година абсолютен рекорд. Целият квартал три пъти беше косен. Основните булеварди, обществените места и парка около детските площадки стигнаха до 8 пъти косени миналата година. Тая година надяваме се да успеем да подобриме този рекорд. Има всички предпоставки за това. Казвам го, защото във времето успяхме да насмогнем там, където пред блоковите или между самите етажни собствености имаше места, приличащи на джунгли, на малки джунглички, сега вече приличат на китни паркчета. Съответно, ние нямаме повече работа там. За тези няколко години успяхме да насмогнем именно на тези места. Има все още, но са твърде малко в сравнение с това, което сме свършили като работа. Затова можем да си позволим да наблегнем на повече косене, на повече зацветяване. Така, по този начин ни остават и повече средства за тези дейности.
Да. Косенето вече е започнало, колкото разбрахме. Вече така някои от основните булеварди в нашия район са окосени. Горната част на районния парк също е окосен. Местата, където има нужда, вече почваме да ги косим. Смело мога да кажа, че сме абсолютно готови. Може би тази година, така за пръв път, от толкова рано, ние имаме тази възможност да го направим това нещо. Надявам се така и занапред да няма проблем в това нещо, защото знаете, че не всичко зависи от нас. Има редица субективни, обективни фактори и причини, които, дето се казва, може да объркат нещо. А пък и показателно е, че и пръсканията против кърлежи и други вредители вече започнаха, ето най-рано от квартал Варислава. Да, по наше настояние започнахме миналата седмица, беше напръскан буквално така целият квартал. Ако не целият квартал, то местата, където има нужда, примерно районния парк, примерно около детските площадки, примерно обществено значимите места, местата, където има смисъл да се направи. И това беше поради причината, че явно тази зима не е била достатъчно сурова и самите кърлежи и другите такива гадинки насекоми, явно те не са изпаднали в тази летаргия, която е трябвало да изпаднат и твърде рано са се активизирали, имаше оплакване от граждани, получихме няколко сигнала за охапване на хора, на домашни любимци, но за мен беше твърде рано. Март месец, но все пак ни трябва да реагираме и реагирахме. Документираме малко проекто на редбата за финансиране на 5000 лева за граждани. Говорите за тая наредба, която предстои да бъде приета. Това е една страхотна инициатива на кмета на община Варна, господин Портних. Тя отново е в подкрепа на всички усилия, които ние като община полагаме за поддържане на нашия град. Като цяло идеята на тая наредба е гражданите да се включат с собствени сили, а пък със средства на общината, чрез проекти, които ще бъдат одобрени от комисии в състав определен от районната администрация. Ще има също член в комисията и от община Варна, въпросната комисия, която ще оценява проектите. Но така или иначе, всяка етажна собственост ще има опцията да кандидатства за сумата от до 5000 лева за материали, за цветя, за примерно за да си направят беседка, да си направят няколко пейки, да си направят някаква алейка или да си вземат някакви бордюрчета, да си обособят градинки. Нали? Различни варианти има. И съответно най-добрите проекти ще бъдат оценени, класирани и ще бъдат финансирани. Нали? Такава е идеята на въпросната наредба, която все още не е приета обаче. И така е в един процес, един период, в който всеки, който приемно счете, че може да внесе някакви подобрения в нея. Сега е момента за предложение на въпросната наредба. Тя е просто в един проект. Важно е наистина хората да знаят. Извършвате ли санитарна резидба на дървета? Да, извършва се санитарна резидба. В момента фирмата изпълнител има малък проблем с намирането на вишка, но се надявам тук в рамките на няколко дни и това да бъде решено като проблем, защото знаете, че има така дървета, които не може просто отдолу да ги окастреш. Те са доста високи корони, именно за тях говорим. Но надявам се тук в рамките на тази седмица вече този проблем да бъде решен. Тоест, те да могат да се осигурят вишка, за да могат така да извършат и въпросната резидба. Иначе се работи в това отношение, то около месец вече. По сигнали на граждани? Да, по сигнали на граждани, по заявление от етажните собствености. Знаете, че тук абсолютно се съобразяваме с мнението на хората, стига да не става въпрос за нещо опасно. Нали, констатирали се нещо опасно, нашата реакция е мигновена, но в повечето случаи санитарната резиба, която извършваме, е по искане на гражданите, по искане на етажните собствености. Там, разбира се, ние настояваме да има така единодушие между хората, които живеят в съответната етажна собственост, а не просто защото домоуправител или някой от членовете на етажната собственост така решил. Да кажем няколко думи, господин Костадинов. Днес стартира и кампания за събиране на опасни отпадъци от домакинствата на всички райони в града. Да, това вече стана така традиционно. От доста години вече се практикува това нещо. Интереса към тая акция така и от гражданите е доста голям. Хората звънят, питат, интересуват се. Детали и подробности всички могат да намерят на сайта, на страницата на кметството. Този ред на мисли, само да кажем няколко думи за това, имате ли някакви проблеми с сметопочистването в района? Има други кметства, където този проблем е доста сериозен. При вас как стои този въпрос?
Като цяло, едва ли някой може да каже, че има някаква дейност, която е безпроблемна. Има проблеми, но не са толкова големи, решават се в движение. Диалога между нас и фирмата, която обслужва нашия район, смея да кажа, че е добър, т.е. има чуваемост. Да, никой не може да предвиди във всеки един момент какво ще се случи на даденото място, но като цяло въпросът е, че има комуникация, въпросът е, че има реакция и то реакция в срока, който е по договора ни с фирмата изпълнител. Безспорно, Борислав Варненчик е един от най-бързо развиващите се райони в града. В момента тече цялостен ремонт на четвърти микрорайон. Кажете какво се прави там и кога се очаква да приключат дейностите? Четвърти микрорайон действително така. Може да се каже, че около 50%, да не кажа и повече, така е готов. Има завършени участъци вече в самия микрорайон. Дето се вика така, тежката работа мина. Работата свързана с изграждането на подземните комуникации е на финала си. Може би има така няколко участъка, които трябва да се довършат. Това е доста тежко и доста като време отнема. Надземните неща, те всъщност, те се виждат повече и се случват по-бързо. Така, голямата част от участъците вече са трасирани, наслагани са бордюрите, които ограничават междублоковите пътища, тротуарите, местата, които ще бъдат обособени за паркинги, защото ще има и нови паркинги. В северната част на микрорайона, в интерес на истината, така, вече се забелязва облика на новия микрорайон, това, което ще представлява. Дори в голямата си част, там е изградено и осветлението, ново лед осветление, на фона на така, новите тротуарчета, на новоасфалтираните улички. Очакваме само маркировката в някои от участъците и съвсем наистина ще заприлича на нещо, което така, във Варна го няма. Действително, това ще бъде единствения цялостно рехабилитиран микрорайон, за което сърдечни благодарности към кмета на общината Госин Портних за всичко това, което се случва в нашия район. Варненския Беверли Хилс. И такова сравнение, което е добре, между другото. Да, се радвам за ентусиазма, с който хората го приемат. В интерес на истината вече се забелязват и местата, където така са оформите като зелени площи. Така, пред блоковете, градинките, така са запръстени с една хубава изравнена черна пръщица. Така, скоро ще бъде пръснат и райграс. Ще има те въпросните дървета и храсти, цъфтящите, които преди малко споменахме, че са над 900, ще започнат да бъдат насаждани. Ще има и цветя, които ще бъдат едногодишни. Но в крайна сметка въпросът е да стане красиво. Ще има доста рози, на места ще има изградени поливни системи, очаква се да започне те работят, момчетата вече там, но още така не се оформило, не се забелязва какво точно ще се случи. Една зона за отдих, като паркче в самия микрорайон, започва да се случва. Само да кажа, че започна изграждането и на допълнителните нови 7 детски площадки в четвърти микрорайон. На 4 места ще има обособени игрища. Две за футбол, спортни площадки, да. Две за волейбол и баскетбол. Това всъщност ще са старите места. Старите места на те от едно време правените спортни площадки, но те ще изглеждат по коренно различен начин. Ще изглеждат красиво, модерно. На всяка една от тези площадки ще има и тенис на маса. Мисля, че е много добре. Точно за този спорт имаше... За всички интереси ще има. Да, за този спорт имаше много питане в нашия квартал. Ето, едно по едно нещата започват да се случват. Казахте детски спортни площадки. Как се справяте с вандализма, който за съжаление го има в целия град? За съжаление, това наистина е голям проблем. Проблем също е това, че и не получаваме информация от етажните собственици, защото специално по детските площадки няма вариант, в който етажната собственост да не забележи или някой от етажната собственост да не забележи кой точно вандалства. Рядко получаваме сигнали, и то конкретни сигнали за извършители. В случаите, които това се е случило, непременно има мерки, то, които водят до санкции. Но така или иначе, да, вандалства се в нашия район. Не мога да кажа, че повече, отколкото в останалата част на града, но е факт. Съответно, мерките, които се вземат, вече имаме звено, което конкретно се занимава с поддръжката на
детските площадки в нашия район. Нямаме друг избор. Като не можем да заловим извършителите, те ще чупят, ние ще правим, това е положението. Може би тук, където да използваме ефира, все пак да призовем и хората, и гражданите, където казахте, етажната собственост, за подкрепа и за съдействие в такива случаи, защото е важно. Не веднъж съм го казал и в социалните групи, които са в интернет, свързани с нашия район. Действително, молбата ми към гражданството на район Лесан Варненчик, без да се притесняват хората да сигнализират, независимо къде. Дали в някои от тези социални мрежи, дали на телефоните в кметството след работно време, дори на по-личен телефон могат да ми звънят. Или ако има така информация за нарушаване на обществения ред, дето се казва, договорили сме с началника на трето районно, без никакъв проблем хората могат да си звънят на дежурене на трето. Да. Въпросът е да получим своевременно информация, за да може да има своевременно реакция. Дали от нас, дали от органите на реда. За съжаление, това се случва рядко. За ремонта на улица Янко Мустаков, да кажем няколко думи. Янко Мустаков всъщност е част от рехабилитацията на 4-ти микрорайон. Не целият Янко Мустаков. Говорим за участъка от Света Елена до Константин Фружин, горе до връщача. Да, голямата си част, той вече е готов. Остава да се положи последния слой асфалт. В южната част още не е асфалтиран, но там вече тикат дейности по изграждане на новия тротуар. Нов тротуар, защото там тротуар изобщо липсваше. Така доста добре се оформя. Виждат се новите джобове за спирките, оформят се тротуарчетата около тях. След момента, в който и около самия булевард бъде озеленен, мисля, че картинката ще бъде коренно различна, доста приятно място се очертава. Забравих да кажа, че там сме предвидили близост до булеварда, ориентировъчно между 404 и 405, площадка за разхождане на домашни любимци. Което също така е нещо важно за хората, защото и за това имаше доста запитвания от нашите съкварталци. Да. Ще бъде ли обновено читалището в района още тази година? Също друго нещо, което вълнува? Голямо задоволство и мога да кажа най-сетне, успяхме да осигурим въпросните средства, които са необходими за ремонта на читалището. Искрено се надявам, действително, в рамките на тая година да започне ремонта, защото няма пречка вече. Има осигурени средства, след като има осигурено финансиране, след като е минало обследване, след като са ми дали всички проучвателни процедури, след като имаме желанието и на кмета на община Варна, би следвало да няма проблем и това лято. Сега да не казвам някакви срокове, защото не всичко зависи от нас, но се надявам действително да започне ремонта на читалището. В края на нашия разговор, господин Костадинов, така ние правим също и ние и вие на така един призив към хората, когато има някакви проблеми, когато имат сигнали за нередности, да сигнализират на районното кметство. Как могат да го направят, важно да знаят. Извинявайте, само преди това да спомена, пропуснахме нещо важно, което така може би е черешката на тортата за всичко, което се случва в нашия район. Но се надявам в рамките на месец, поне така бяхме говорили с кмета на община Варна, да започне и ремонта на така наречения стадион, който ще представлява също важна тема, да. Спортно-развлекателен комплекс от най-модерен тип. Може би най-модерното съоръжение от този си характер, не само за Варна. Така, там ще има игрища от всякакъв вид. Не веднъж сме оказвали, там ще има алея за бягани и ролери, там ще има зона за отдих, ще има скейт парк, ще има тенис на корт и то няколко. Въобще е доста интересно място. Пък най-интересното в това съоръжение пък ще бъде и спортната зала, която в Вариславово, за съжаление, липсва. До сега нямахме такава. Така че още един повод да се чувстваме така горди в очакване на изненадите, които предстоят да се случат в тази година. Доста интересна година за нашия район. И аз ви пожелавам успех. Само да припомним как могат да сигнализират хората. Телефони, сайт? Разбира се, сайта на районното кметство е на разположение. Дори мога да си кажа и телефона моя, на който хората по всяко време могат да си звънят. Така или иначе, голямата част от района вече знаят и те го използват. Моят телефон е 088 50 50 125. Лично на мен може да ми звъните по всяко време. Колегите също са на разположение. От сайта на районната администрация може да ползват и телефона от съответния ресор, който е необходим за сигнали. Да не пропуснем телефона на трето районно при нарушение на обществения ред. Може. Също 51 13 10. Това е дежурния на трето районно с код 052.
Действително, апела ми към хората е без да се притесняват, да сигнализират, защото без тяхна помощ няма как да ги решим тези проблеми. Не може до всяка площадка да сложим нито полицай, нито служител на районната администрация. Не може до всяка пешеходна пътека, до всеки стълб, до всяко съоръжение от обществено значение. Не можем да сложим служител на общинска държавна администрация, за да може да бъде опазено. Докато не дойде момента, в който да има абсолютна обществена нетърпимост към тези проблеми, за съжаление, ние ще си страдаме. А по отношение на реакцията, ние получим ли адекватно и конкретно сигнал, хората сами ще се уверят, че реакцията ни ще бъде съответно адекватна. Аз ви благодаря изключително много за това гостуване. Аз благодаря също. Господин Костадинов, желая ви успех. Благодаря. Напред в начинанията. Много работа ви предстои, но всичко е за хубаво, както се казва. И се надявам, че сме били полезни на хората. Благодаря.